Здравейте, фотолюбители! Днес ще си говорим за това как да направим чудесна продуктова фотография в къщи с домашни подръчни средства. Всеки знае, че добрата снимка продава. И ако вие изработвате домашни неща, ръчно направени, които имат нужда от малко реклама и добри снимки, които да ги продадат онлайн, мисля, че това видео ще ви бъде в помощ да направите чудесните кадри, които да продадат мигновено вашите продукти. Ако все още не сте се абонирали за каналът ми, може да го направите ето тук. А за да сте в крачка с това, което качвам, трябва да ударите и камбанката. Без повече предисловия, нека да започваме. Така, за целта съм направила вече своето кафе, което мисля да е моят продукт и мисля да снимам. Подбрала съм няколко много семпли неща, които ще използвам за стилизацията на моята снимка. Като за начало съм подбрала един плод. Вие може да използвате масичка, да отбележа задължително до източник на светлина. Днешният ден е доста мрачен и не се налага да се спусне завеса. Но ако светлината влиза директно и имате слънце в стаята, е хубаво и препоръчвам да поставите завеса или някакъв дифузер, който да разпръсква светлината малко по-меко. Съответно имаме източник на светлина, плод, върху който ще наредим своите продукти и стилизираме. Така, избрала съм и една книга, която е облечена красиво и мисля, че ще допълни моята снимка. Също така, мисля да добавя и един красавец. Така, моят продукт мисля, че е готов за снимки и мога да започвам преди да е изтинало кафето. Важно уточнение. Светлината, която идва отвън, трябва да осветява целият ви обект поне от едната страна. А за да направите магията на доброто осветяване, ще ви е необходимо нещо, с което да отразите светлината обратно и да върнете в тъмната част малко повече светлина. С какво може да се случи това? Аз мога да ви предложа два варианта. Единият е, ако преди това сте си закупили рефлектор като този, който аз използвам дори за моето видео. Така, едно доста голямо нещо, което много голяма част от вас може би не притежават. Ако забелязахте повърхността, много лесно може да намерите приликата с нещо друго, което често използвате в кухнята си най-вероятно. И това е домакинското алуминиево фолио. То има същата отразителна повърхност и ще ви свърши абсолютно същата работа. Ако желаете да го използвате като по-твърда плоскост, трябва просто да облечете един картон с него, но може да го използвате и без абсолютно нищо, като сега ще ви покажа и как ще върнем самата светлина към снимката. Щом светлината ни идва от едната страна, фолиото се поставя от другата страна и така изпълвате целият кадър с нужната светлина, за да се получи чудесно осветен продукт. Ако пък фолиото отразява твърде много светлина, мога да ви препоръчам да използвате бял лист хартия или някаква бяла повърхност, която да поставите срещу източникът на светлината, насочвайки обратно към вашата сцена, която искате да снимате с продукта си. Това отново ще върне светлината и ще направи кадърът ви добре балансиран и много красиво осветен.
Надявам се моят туториал да ви е бил полезен и да е подобрил вашата фотография. Ако все още не сте се абонирали за каналът ми, знаете какво може да направите и до следващия път. Чао!